Скъпи приятели на 82 влог, как ще имат бял шоколад? Винаги да имат тънък и елегантен, по-артистичен. Иначе, така че ще има тук, защото виждате се. Иначе, и ето я, това е бялата шоколада. Тази имаше нещо тъмното. Както иначе, този е много хубав, както имаше бял шоколадът, тогава ще има тук, защото аз може ли нещо повече и някъде там много хубаво да има тук. Горе-долу, иначе бял шоколада, иначе ще има тук. Хрупкав и бял шоколада. 83-я влог и ще ви очакваме ви. Ако хрупкате бял шоколада, и ще ви очакваме ви.